Превозвачески и шофьорски организации заплашват с активни протести, ако системата бонус мало за гражданска отговорност бъде приета в сегашния и вид. По думите на организациите, промените в правилата са лобистки и облагодетелстват единствено за страхователните компании и настоява за страховката да се формира с оглед на пазарните условия, а не чрез административно наложена система. 240 милиона ще влезнат в джоба на застрахователите. Затова ние заставаме твърдо зад идеята който нарушава закона, има закон за движение по пътищата. В момента се правят три закона. Тази наредба да се унифицира с тези три закона. Парите от санкциите влизат във фонд пътна безопасност и се връщат отново на пътя. Ето къде е баланса. И там пътната безопасност ще има много по-голям плюс, ако всичко се заложи на съвсем други нормативни неща. Те да си гледат катастрофите. В понеделник от Комисията за финансов надзор загаднаха, че могат да се откажат от идеята Мауса да се начислява не само върху шофьора, а и на автомобила. Шофьорските организации са доволни от постигнатия успех, но настояват да отпадне идеята за ограничаване на броя на хората, които могат да карат даден автомобил. Това беше, така да се каже, ловката заложена, от която те да се откажат а ние да се откажем от това Маоса или самата премия по гражданската отговорност да се формира на база нарушения на закона за движение по пътищата, а не пряко да е свързана с а, самите застрахователни събития, настъпили евентуално с нея. Предложение от КФН в талона или в полицата, да още не е оточнено, да се вписват и всички, които ще управляват въпросното МПС, на което се сключва въпросната гражданска отговорност. Сега на нас не ни е ясно дали в следващия момент няма да се наложи да вписваме и между кои улици ще управляваме това МПС, а може би в кой град. Според транспортните организации, информацията на КФН, че 80% от шофьорите ще плашат по-малко след приемането на новата система, не отговаря на истината, тъй като дори и КАТ не притежава база данни колко са нарушителите на годишна база.